И здравейте, приятели! Тук с един мой приятел започваме нова поредица. Казва се Простоти на живо. Ние сме от село Козаревец. И ще се върнем, когато измислям каква ще бъде първата простотия. Така, дами господа, измислихме какво ще правим и ще се върнем, когато го започнем. И така, дами господа, той се помичи доста, докато се качи на ето го, закачи се най-накрая. Той е надолу с главата. Малко е умалял, така че ще спираме клипът. Изчакайте да стане една минута така. Сега е 50-та секунда. Изчакай малко, брат. Ето този идиот. И така, дами господа, той падна. Имахме малко технически затруднения, не можах да пусна клипа. Не, бързикам се, не съм падал. Просто те за малко, какво да кажем, да е по-готино. Ами, какво да кажем, довиждане. Това не е дълбоко. Така, дами и господа, моят партньор отиде за кръпички. Ако знаете колко съм зле, погледнете. Разкървих си раната, която я получих преди 5-6 дена. Затова моят партньор по-добре да побърза и се откача и ще го разлашкам наляво, надясно, нагоре, надолу. Довиждане. Съберели този клип поне 10 лайка, харесвания и 3 абонатирания. Качваме другия веднага и ете и винаги. Затова, довиждане. Ако питате защо снимам нататък, просто натам е хрумна. Ето вижте пак. Малко сакато. Ако направя ето така, ще тръгне повече. Затова дръжим така. Довиждане.